тираните раздават най-плодородните, най-добрите оранжеви хапчета. Хаштаг биткоин. Хората осъзнават, че имат нужда от биткоин, когато имат нужда от биткоин. Сега ще задълбавим след малко в Канада. Там имат остра нужда от биткоин. И хората започват да го осъзнават. В момента, в който разбереш, твоите пари не са твои. В момента, в който разбереш, че всичко, което ти го имаш само защото той отгоре ти позволява да го имаш, осъзнаваш, че нямаш нищо. Ще го повторя, защото е много важно това изречение. В момента, в който осъзнаеш, че всичко, което ти имаш, дрехите ти, колата ти, имота ти, парите ти в банковата сметка, всичко, което ти имаш, договорите, които имаш подписани с някакви отношения, ти ги имаш само защото този отгоре, и не говоря за Господ в момента, ти позволява да ги имаш. Когато го осъзнаеш това, разбираш, че не притежаваш абсолютно нищо. Освен биткоин. Когато имаш частния ключ, никой друг няма този частен ключ.